Трябва да има някаква апаратура запазена. Абе, те са ги държали верно тук тия хора на сила. Ти гледайки столове. Какво са правили на хората тук? Абе, тук дали са правили лоботомии, бе? Гледай. От ли си, бе, човек? Тук е топло. Това за мен тук са седяли улици. Не знам. 100% са затваряли хора вътре. Баси, тук са се случили наистина на тези неща според мен. Вижте как са остили леглата. Пациентът е бил с психопатия. Приятна ли ви е нашата компания? Приятно. Стефко жив ли си? Той ще знае. Той избяга. Като газ се не изтича. Да не гръмнем тук. Не, това не ми харесва. Чуваш ли? Как се казва? Не, тук не се влиза. Нещо лошо ли предстои да се случи с някой от нас? Спред светлините. Уважаеми зрители! Днес сме се събрали на едно много специално място да ви покажем една много специална сграда с едни много специални хора. Кои сте вие, бе, пичове? Кои сме, бе, Дани? Стефко и Дането от Funbusters. Здравейте! Yeah. Funbusters in the house. Данчо, братле, кажи какво ще правим. Новия колаборейшън. Така. Събрали сме се тук в този ден, в тази красива нощ. Не приличаме на обирджи, само да кажем. Даже. Имаме часовник, така че сме се. Нищо нямаме. Намираме се в една изоставена поликлиника, която е служила и като минерална баня. Само това ще ви кажем. Тепърва ще откриваме какви интересни неща има вътре. С момчетата от Funbusters. Не забравяйте да се сабскрайбнете, долу е канала. Ето го канала. Там на канала също. Вие го знаете по принцип. Да, не забравяйте. Вие нас ни гледате и тях ни гледате. Ни гледате, всички гледаме. Всички гледаме за абониране за каналите с камбанката, знаете. Банката после това, че кажа, Така ли? после пресне. А сега се казва Welcome to my crib! Друго си и нажил. Стефко, това е точно като военната застава. Да. Баш на това ми прилича. Тук обаче ми изглежда някой звещ. Чакай се. Ще помощ. Чакай, Вие Виждам, че си запотил вече. Така че... Това не трябва да го има във видеото. Готов си. Отделение за психотерапия, горни вани, Момчета, само един ремайндър. Ако някой от нас каже тихо, защото си мислиме, че идва някой и решим да се крием, ако някой е дошъл, някой ако каже тихо, всички мокваме, за да сме сигурни, нали, че няма... И изключваме светлини обикновено. Да изключваме страните, за да сме стел. Това както бяхме миналата година. Точно, Да. Ти си. За какво говори Стефо миналата година? Не, къде да видиш. Така, започваме. Тук има доста красиви неща. Няма Той да си има по-хубавите неща. Какво е това кенеф? Тук е баш трябва да се обърне, ако се снима. О, не, това определено не е кенеф. Къде се набихте? Ево ви. Доволно. Я тихо, тихо. Какво ти е? Криво ми е. Тихо. Вода. Това нещо че долу. Нали сме в баня, бе, брат? Прав си. Факт. Вау. Истински Майни. Путки майни. майни. Абе, Стефо между другото преди малко ми сподели какъв вайб усещаш в момента. Каза, че ти е тягостно нещо. Точно. Първи влезна в сградата. Тегаво. Доста тегаво. Дани, твоите чувства. Аз съм само на първия етаж. Тегаво ще става още по-тегаво. Особено долу. Долу ще има Да. Ще има тегаво. Айде Как не там. са откраднали картината ми е много интересно. Абе, верно. Да бе, тази картина виж колко е запазена, бе. Да. Някаква тонка лука има. Ще какъв шанс е за Ами точно това се замислих аз. Той там има нещо. Пише къде съм Не е като да не Ще са го журни. Не е като попадали да, на такива места. да, не е като да може би да няма някой тук, да знаете. Що? Да. Не като шар.
Не, тук специално не. Оф, Тая тук казах стана. пошари, се сещам за нашите приключения. Леле, мале. Вау. Тук само нас няма, ама вече и ние сме тук. Да, Баси майката. тук внимавай. Абе, това е било като стая, където са спали много болни. Да. Сещаш се? Има телефон стар. Има някакви записки тук. Това е заключено? Абе, чухте ли го? Нещо странно. Нещо изтропа се Горе. отгоре. Аз. Ти вратата буташ. Добре. Интенс. Внимавайте къде стъпвате, защото има Интенс. щупени стъкла, пирони може да има по Абе, дъски. пичове, тази врата е заключена, бе. Ама има ли ключ? Не, Не, тя е само по брава, но Отвътре ли се отваря? трябва да се дърпа. В офито можеш от другия край да мине между другото. То може да има от друг. Абе, тук са кривица е перфектно и всичките такива. Да. Всичките. Някой под леглото. Тук може да спим преди кривица. Вие гледали ли сте нашите клиници? Попада ли? Не Не всички, всички, обаче в началото съм Предполагам, ги знаете, гледал, че да. ние има един ачо, който много обича да се крие на някакви супер скандалните места. Къде Да. по мизера, там ще се заведе. Да. В смисъл, ако можеш да влезе тук по тия легла, ще влезе. Нали? Трябва да се чувства сейф. Няма как сте се катерили по някакви места да се криете на високото. Мушони. Между другото, гледайте се в тия шкафчета, някой да ни каже бал. Защото- Това ще е филм. Защото би било интересно. Защото погледнете го това. Платки, младки. Палко изкочи някой. Може да скочи Криенец, някой куче, криенец. между другото, пак ще насерем. Или той код къде е пак? Да. То прилепче да е това някаква е птичка. Е, тук са се случвали операции. Това е такова легло за психиатър седне. За кого? Психиатър. Ако много Слух. студено уха, но то от прозореца. О, шит. Пазете билетите за програма. Сектор, кинеза, терапия. Ние влезнахме безплатно. Тук има някакви. Това изглежда по-огромно, отколкото Елате. големичко е, да. Това е А, тук са банки. Не са. Не. Бателата, видите какво става тук. Густо. Вау. Има ли водичка? Виж какво е. Вау. Баси. А ние онова ден го бехме видели. Дом? Не е това. Не знам за кой говориш. Още едно такова. Баси майката. А това много дълбоко. Точно тук мога да се отдава, както не мога да по... Найс. Май. Стефко, ваде му фото. Ваде му фото. Е, тук долу е портала. Бати е. Да. Би станало за портал. Да, Голямо е. спорил ли съм сега? Не. Освен... Предполагам, че ти нашите си места. нормален човек и на теб личи просто да влизаш в някакви Баси. изоставени места. Харесвам да гледам. Да. Обаче друго се е така някакво по-запазено. Особено вечерта. Виж, Смисъл с отражението теб да. повлиза на някакви тия локации, обаче такова запазено нещо не. Да. Горе. Това. Иначе ми харесва. Харесвам такива неща. От тук трябва да са се изпарявали най-вероятно, защото тук е имало супер много влага. Това е моята гениална теория за момента. Какво се станало тук? Не, виж, Парата те стали излиза. за кофе от едно време. Абе, тук аудиото ще е много гадно, между другото. Що? Ние се чуваме от това? Точно, да. Абе, да. За какво са тия? Ами, аз и ти ще знаем най-добре. Тук са срали римляни. В смисъл, ние сме образователен канал, не знам дали знаете. Той аз съм бързал малко, между другото. Снимай го, как А то ще е яко. Това е много яко, като някакви снимки. Да, тук много станат снимки. За тъмнен. Аз бих склотнал върху. Чакайте, тук ще стане много яко. Ще бдиш? Не знам, за снимка ще стане много яко тук. За снимката ще бдиш. Но така на прозорца е там. А те тук двама са. Да.
Бърз апдейт. Отиваме нагоре. На горния етаж да видим какво остава. Ние го обаче не знаме дали някой ще ни изскочи и дали това ще ни е последния ден от тази земя. Това казах преди малко зад камера. Точно така. Това продължаваме да Абе, това не е ли детен? нашите едно време имаха такова гребенче. Аз имам също като аз. Сериозно? Викам си за какво говорите, ма аз съм имал такова. What the fuck? Запушено? Не. What? Тук влезнахме в някакво място. Погледнете си пред фенерите, между другото, какво се случва. Добре, Да, гледай, тук е шампан. Тук колко... Аз може да си взема чаршафа тук, да не искам от рецепцията на хотела. Трябваше. То да ти кажа, доста чист ми изглежда. Защото не сме в София, а сме в Армения. Опа, бойс. Има врата. Да. Не е една врата, да се опитва да Не, отваряш на тя на ще долу. дойдеш. Да, на втори етаж. Има врата, има врата. Има и метлата на баба Яга, мисля. Ама не знам как Много да е. Да. Да, радиото. Къде е? Какво? Ни да, ама е туалетна. Биде? Някой по-запознат с историята знае ли кой е този човек? Защото аз не се сещам. Кое? Не, аз. Не. Ма има хубав. Виж колко много ампули. Това е прах. Данчо, намерих бял прах. Пеницилин. Къде? Той тук има още. Там. Бег? Там. Стрептопеницилин. Това е Пеницилин. Това е било тук за болекарско погледни. Да, тя майка ми е с такава машина, да. Вау. Тия старите от едно време ще да, това тук било... Това е било да шип. Патологичен кабинет, да. Това тук е стола. Тетрадка. Машина, вата. Да. Знаеш колко е тежка тази машина? Не искам да знам. Едва съм ме мъкнал, човек. Супер тежка. Тия старите са много тежки. За какво се ползва това долу? Това е някакъв генератор, мисля, че беше, не съм сигурен. Това не е ли въздух под налягане за машинки? Да. Тоест, Това как ще продължава. наричаш това? О, пичове. Това е за това, като духват и Да. вода пръска. Не, то и цялата машинка май работи на този принцип. Да. What the fuck? Какво е това, бе? Тук има и надолу. Абе, какво е това, бе? Това е партията. Партия няма. Ще го държа като пистолет, не знам. Не знам. Аре, Стефо, да. Естествено. Внимай къде стъпваш, внимай. Вижте как са стили леглата. Виж колко хубав тавана, човек. Това не е толкова хубав. Виж го какво запазя. Верно се, това е главата. Тук са правили купон. Тук да няма някакъв трап. Внимайте къде стъпват. Не, даже паркета е супер направо. Паркета бе хубава. Да. Това да не е някаква арт инсталация. Личен картон. Не GDPR тук ни въжи. Тук са седели и болната явно, защото има толкова легла. Как са вдигнати леглата обаче? Някой много си играл това го направи, човек. Тук да не са снимали някакъв флип. Не знам. Поне знам, че ние сега снимаме клип. Това Още ли продължава, бе? и то много продължава. Човек, то гледай колко е. Това е огромно. И виж колко картини. документ. Професор доктор Силаков. 63. Много са крипи тия портрети, бе. Да, виж между тук професор доктор Силаков. Какво? Професор доктор Силаков. Много са крипи. Да. Фамилията ми е много позната. Момчета, правим ли го? Да. Какво пише? Какво пише? Тук мисля, че ще дам човек. Това е администрация ли така? Съвеждащ психотерапевт, бате. Това е за мен, това е за мен. Отиваме там, където е мястото. Психологично отделение. Тук е психопатия, може да любим. Абе, можете ли да разчетете нещо, защото аз не е? Ако лекари са писали, не. Това си тия лекарства се... Не, диагноза. Добре. Психопатия. Психопатия, да. Тук, скъпи зрители, можете да видите диагнозата на последните пациенти, явно, които са били тук, защото това са последните 2-3 листа от списъка, който не е довършен в тази тетрадка. На първо място, ела снимаш, се вижда, че пациентът е бил с психопатия, другия е бил с травмена... Някой моля го ще това?
Аз не мога да Травменна болест. Не, травменна болемия. Ще им скрием имената на хората, ако се чуят, ако се познае. Мисля, че ще видя. Фофи. 20 лева ще ги пращам. Какво е това? Не, че тук болницата. Какво е това? Не знам. Не съм го гледал. Някакъв си нещо си фин. Давай да не експериментираме. Това пък какво е? Батерия. Типа Стефо да не мисли, че си го строиш и го... Нали ще се удара с него. Аз си нося запалка и лъжица винаги. Коя година календар? Къде? Календар от 93-та. И от другата стая имаше календар от 90. Има и вестници между другото. И лента. Ще има материал. Доста всякакъв материал, но тук какво ме питаш мене? Не определено всякакъв. Некой помни ли го това, бе? Рила, да. Какво е това? Аз не го знам това. Това шоколадче ли беше? Лепило е, човек. Добро шоколадче. 20 лева, ако го направиш на шоколадче. Стабилно. Ама аз го мислих за шоколад. Кое да си мисля? Поширче му за море. Това за отпуск си. За отпуска сигурно. Мале. Съгласно договорите ми, че майко. Това прилича на молби за такива за напускане. И отпуски. Отпуски, да, 89-та година пише. 89. Много материали. Разпръснати навсякъде. Това е пълно, бе. Това е пълно, бе. Това според? Не, заедно. Какво пише на него? Хора. Концентрат. Хора. Добре, тук има доста неща, между другото. Видяхте ли какво пише на тази табелка? Къде? Ел, сън и хипноза. Какво? Електрически сън. Какво са правили на хората тук? Да. Тук дали са правили лоботомии, бе? Не знам, но ти бият ток и заспиваш, след това те хипнотизират. Стефо, тук трябваше да пуснеш уредите, човек. Представя с някакви хора са ги промозили. Тук ако има ток, след това ЕМФ-а дали ще фане нещо, ако са експериментирали с ток по хората? По принцип би трябвало да. Може да пробвам. Може да пробваме. Има логика. Определено. Ама тук е тегло. Все пак говорим с експертите. Те са най-добрите в страната за тези неща. Тия слушалки са ми много интересни. Дали са били... Да, ама дали са били използвани от пациентите? Не знам от кой. Няма те имат говорител вътре, баси. Да. Това за хипнозата. И те са яко noise cancelling. Хипноза. Демек, да не чуваш нищо, само какво ти говорят манеците. Тук са се случили наистина от тези неща, според мен. И се пиши вечерен да Между другото, до сега не сме били... Знаете ли, че това най-много наподобява на лудница, всъщност, на което сме били някъде? Да. То виж, че тук психото точно в отдела сме. Точно. И преди психото е стаята с нещата, дето са навсякъде нахвърлени. Да. Те там вече са ги пускали на свобода. Майко. Може ли всички са избягали, да са потрошили място и да си тръгнали? И заради това е фалирала сградата. И те са писали путка майна по стената. Примерно. Може да го разберем, че е сурен. Партиката за последния. Тук пак има прозорче. Да. И там има прозорче и тук. Даже с ключалка май била. Да. Много интересно. От тук сигурно са им давали рецепти и такива работи и молбите да не влизат вътре директно от хората. Ние вид като рецепция. Да. Между другото, да, аз обаче тия картини са много довещи. От оставени портрети, да. Всичко е от Този Шарко. Погледнете го, колко е крипи този. What the fuck? Какво става? Това много голямо е. Ами да. Баси майката. Има надолу пак. Ачуела. Верно голямо. Това го чувам за трети път. Ачуела. Там има бутилка. Тук да не е лаборатория. What the fuck, какво се е случило тук? Пичове, без тъшак, според вас тия помещения, какви са били? Това за мен тук са седяли водите. Не знам, 100% са затваряли по работа. Мислите ли? Като затвор направо ми изглежда. Мисля, оттатък имаше легло. Човек, това го е дал. Ето има легло. Това е най-зловещото нещо, което съм виждал. Данчо, видя? Виж колко са надълго в пода. Има легло. Ще да падна, да. Чакай, съм тихо за. Чух. Стъпки, които не бяха. Чули го това?
имаш куче при това. Да, добре, май няма. Да, това гледам. Не знам, много добре тук. Бака всяка стая нормално. Стефа, десятка, публикана, да сме правили сеанси. Не, Сеанси, разследвания. Ако ме питате мене, това място е именно за ваше видео, съвсем сериозно. Да направим тук видео. Кажете го на феновете. Кажете го на феновете. Ако искате. Стефко, решаваме ли го? Ами решаваме го, но както каза Пофи, не го харесвате. В коментарите пише. Знаят къде да. Напишете коментар. Напишете коментар дали искате Funbusters да направят сеанс в тази сграда и точно тук в този коридор, където явно са държали хората няколко. След края на този епизод се засилете към канала на Funbusters, Можете ли да докоснете антената сега? където ще видите втора част на това приключение. Тук е толкова. Как се казваш? Абонирайте се за двата канала, за да не изпускате никога такива страховити локации. Приятно. Че се навид верно да затворим вътре. Да, отворим. Ама да правиш сега Всяка отворен представа сам. са имали... Той внимай, че не мога да отворим после това. Не бе, той може. Той мога да биеш. Ето. Айде, Четвърта стая. Но той му хареса вътре обаче. Да. Стефо, ние не можем да отворим, да знаеш. Стефко жив ли си? Той ще знае. Той избяга. Той да не. Да не му направиха нещо вътре. Той беше Стефо. владан. Остава. Това моля да отвориш? Абе, тук чувам някакви звуци, бе, хора. Отвори, бе. Ние не можем да те отворим. А? Отвори ти, ние не можем да те отворим. Той е брутален. Има. Какви звуци чуваш, бе? Ми май вода ли минава? Какво минава? Вода. Ела ти, бе, чуй. Нещо Чак съм забелязал, че че ще се стените са запали тази браво. сграда. Чувате ли, нещо минава? Я тихо. Целиците ми. Седно по тръбите минава нещо. Чуваш ли го? Абе, нека да няма разбита тръба и да отива в назад. Чувате ли? Чуйте ли? Ето тук ми чуши. Не, по-скоро е тук някъде. Тихо, ето да чуе. Я чуй, дай. Като газ едно изтича. Да не гръмнем тук. Не, Това не ми харесва. Има шум. Чуеш ли го? не го чувам. Ела е тук да го чу, аз го чух. Да, шуми, чуй. Чуваш ли? Все едно тук има тръба, която тече вода. Тече нещо, да. Какви са били тия? Те го цъкат да вземе да гръмнем тук. Това е много интересно, между другото. Къде така го не чува? А в другите помещения не се чува. Да, ти не чуем. Тук го чух, смисъл, първоначално като влезнах. Тогава те стаички са много крипи. Това са били за... Ние обаче ще фанеме и ще те затвориме в най-тегавата стая. Няма Стефко, ще спиме цяла нощ. тук бих си легал, да чакай. Балата вътре. Балата, може. Значи, не знам колко стаи има тук. Значи това е четвърта стая, не знам колко стаи са общо. Ние решихме да затворим Стефан точно стая, в която има някакъв сталазъм. Какъв толкова смет, не знам. Добре, тук е чисто. Няма звуци, викаш. Ами... Хора няма. Тук обаче не го чувам това. За звуци не знам. В другите стаи няма толкова шум. Бате, погледнете колко е зловещо това. Стой, аз трябва пак да снимам. Та бутилка в среда, че кажеш, че вчера си е пил някой. Напълно възможно да е от тази година. Обаче оня шум, както казах, само там. На другите стаи го няма. А съседната На стая? първите не сме обикаляли, да. Да, на първите не видях, ама тук нямаше. Ще видя и съседната, да. Някой кран е отворен, най-вероятно. Нещо, да, нещо минало някъде, ама... Как ме затворихте баш там, бе?
А тази стая? Тук има тежки работи. Това е същото такова отделение като Като долу в партията, където беше. Да. Не, партията беше тук на този етаж. Кое? Представете ли си колко човека са спали тук един до друг така? Бая. Много. като мишки, братле. И има пак от същите слушалки. Да. И там долу пак на земята. Да не са ги преспивали с тия слушалки. Интересно и какви записи има на тези? Не са ги преспивали, а са ги хипнотизирали, което е Да, най-тегавото. пише между... Да. Кой ли знае каква музика се Лягат на леглата и след това... Тук ще има крива история, определено. И Хелчето там седи. Къде? Там в средата Хелчето. Направи ли заедно салто? Да, бе. Ще успееш ли? Ще успея, ама се прекъна малко. Това легло? От кога не си го правил? Това легло дали някой не спина? Да, изглежда някакво чистичко. Данчо, внимай. Какво може да се случи? Нищо няма да се случи, това е врата, където беше барикадиран. Това ли е? Да. Супер. Аз си представях как ще падне нещо върху. Не, гледай. И ти гледа една врата и още една. Те са ги барикадирали тук да фанат? Да. Да, две врати гледай какво става. Виж, ние бяхме преди малко от другата страна. Те са ги те са ги държали верно тук тия хора на Против сила. волята им. Нали има прозорчета там навсякъде, към другата част, където са докторите били. Братле, ости го да стане крипи, бе. Това е към третия етаж. Ще ни сте много голяма сграда. Това какво е било тук? Пиши ли? Горе диван. За тълно. Горе диван. Тук си имало някакво диван, че някой си е седял. Тук не става по-добре. Не са откраднали радиаторите. Какво става? Тук е тегавото. Не, бе. Гледам. Тук е супер. Тук е супер запасено, бе. По-открадна да се някакви работи, ама. Това е белодробна болница, Вайпс. Ти гледайки стол, бе. Добре. Скивайте напред по този коридор. Не светете. Вижте как се вижда само светлината уличната. Да. Елата тук. Тук мирише много резко на болница за мерси. Елата тук са Колкото по-намале, толкова по-запазва. Копеле! Мисля, че тази болница ще е по-добра от тази от миналото. Много по-добро. Пичове, елата вид. Оле, апаратура. Кажи честно. Майко. Баси майката. Това обаче се какво да служи? Това е било рентген. Рентген? Да. Чак ми реши обаче на поликлиника. Баси майката. Добре. Значи, третия рентген да извижда на Робекс. Стефа, тук трябва да направите нещо вие. Да, определено тази локация е топ. Скива. Баси майката. Да, това е чисто да го снима много добре. Нали, такова документация. От кога не съм виждал такива неща, пичове, значи, скъпи фенове. Такива неща за последно сме виждали в белодробната болница, знаете за кое говорим. От тогава не сме виждали рентген. Уоу! Той ще ви облъчи тук всичките, добре. Това е То ние ще си облъчили по рождение, ама. Това е за... Може винаги още. Няма казвам за това. За какво е това, Ачо? Штрак. Тук е заключено. Няма стане. Дай, че за какво е това? Данчо, според теб това за какво е? Моля да кажи на феновете. Не мога го видя преди малко. Пише ли някакви нещо? Това е да си слагаш една работа по средата и да го щакаш. И после разбираш някакви неща за себе си. Който ни слуша? Аз сега Абе, разбрах да. някакви неща за теб. Да, кажи какво има в тебе, какво фенерче си взел? Моля? Какво фенерче си взел? Какво? Ултравиолетовото. Да, влизам тук. Ние щяхме да гледаме разни работи тук дали има в тази болница. Обясни. Трябваше там при кондомите да гледам. Не я става Ще да има материал. Аз ти казах, тук има всякакъв материал. Ти гледай, тук е припълнено с документация. Много кефи как намираме някакъв рентген и сме супер тъпи копалета. Чакай, аз всичко изгаси, Ачо изгаси и ти. Чакай, ще го стисна. Кой? Братле, нещо свети по това. Къде? Братле, нещо свети по това. Горе се пребия. Дали? Стойте. Не, това си е от това. Нищо не свети. Надраскано. Я пак. Надрасканото ли свети така? Кое? Човек например бирал как се разтваря.
Само. Или... Paranormal Activity. Чакай се. Да. Ето. Помните тук колко беше запазеното му и кой знае какво мога да намерим още? Някога тук хората са идвали да се лекуват, а сега... Забрах какво иска да кажа. Само тишината е останала. Исках да е нещо поетично. Да се Не, човек, истинския въпрос е дали са успяли да се излекуват хората, дето са били тук. А според теб успяли ли са? Или как? Позитивно съм настроен. Мисля, че са успяли. Стефо ще разбере, като ги пита с уреди. Не бех са мъртви. Имало е. Аз мисля, че на четвъртия етаж направо са ги заравяли. Както тръгна от първия ги подготвят. И това означава, че мога да има морка долу. Може да, между другото. Четвърти. Ма не, ти като замислиш, че тук първият етаж е релакс, втория етаж ти е общо взето подготовка за третия, който е психо и долу. И на третия, който стигне до втория, на третия. Извинявайте. Да. Ще прекъсна. Това си тук едно кръвно с болница. Всяка поликлиника е такава. Всяка поликлиника, дори и сегашните, примерно в младо се сещам за една, която изглежда по-абсолютно същия. Интересното е, че всеки етаж е бил за различно нещо. Много сгради в едно. Да. Ама това е все пак не забравя, че ние сме в малко населено място в Тайланд. Нали? Което означава, че може да има и морга в мазето. Накъп на всичко. Ние винаги се надяваме да има морга, но не винаги се получава. А когато има морга, не я намираме, както се случи в Белодробната болница. Тъй, че... Не мълчах, просто снимай. Тук само за шахи. Тук ще има 100 много умрели. Това са тия яките ключа. Ама той си седи. Не хлопа. Давайте супер здрави ключа. Това са на Такашимата. Шаут за Такашимата, любимите ключа. Шаут за Такашимата. Каква е тази синя стая, бе? Тук графика е много по-голяма. Виж, не съм запомнил там. Охо. Процедурите са започвали, както можете да видите, от 7:05. Не знам, що са точно и 5 са решили, но от 7:05 до 13:30, което не знам дали не го е написал някой сега, в близкото минало. Интересно, че има... Не мисля, защото навсякъде е написано. Добре, за какво с тия пирончета на таблото? Да си закачиш някакви нотове като това. Тома за фраг. Много хитро. Много това. Много хитро. Значи това е било преди да използват въобще компютри в болницата. Ти от старите IBM компютри. Ами, имаш някакви правила. Видяхме, че има календар от 93-та.
Тъй, че Правят. Да. 93-та Няколко години преди да започнат масово да използват стари компютри. Да. Те не са били стари тогава. Да? Знаете ли какво ми е много интересно? Какво е правил радара и какво има предвид под радар? Преди какво са имали предвид? Имате ли да... Ултратерм. А натам? Нещо със звук, може би. Някаква терапия със звук. Няма идея. Радар, облъчва ли си? Да. Толкова мирише на заболекарски кабинет в момента тук, скъпи приятели, че снимате на идея. И се чуда. Не, супер много мирише. Тук трябва да има нещо, трябва да има някаква апаратура запазена. Само по мирис, носа ми го казва. Нали? Носа ти... И Тук е, ето, позна. Виж. О, да. Не са ти позна. Гледай, не са ти Красива човек. То тук много мириш, човек. Тя майка ми не е стоматолог, аз веднага го усеща този аромат. Ето го, тук е... Стига, бе! Ето, тук как сме да играем. Виж. Всичко е... взема ли са това лампата? Те па баш лампата, май. Сигурно е скъпа. Отворено ли от една страна? Да. Да. Като другото е, предполагам. Да, даже има копчета. Ай, има бутони даже. Да. Вие... Стига, Обаче те са ги взели тук, защото те са скъпички по принцип. Машинки? Това са машинки. Да, те са скъпи. Знаеш какво е това, бе? Това е компресор. Чудих се Точно, да, аз не знам. компресор Той е е много това. тежък. Компресор е тежичък. Да. Доста. Данчо тук има спринцовка, братле. 20 лева? Даш ли? Намек. Чекай. Сандо? Сандокан. Сандос. Сандокан. Сандока на пол. Сандокан с двата ножа. Сандос. Сандо. 100 лайка и опитвам. То ми става някакво тъжно сега като го гледам това. Представяш, да се трема петка. Килимче. Работно. Радиаторче. Има. Страшно се страча, бе. Даже си представям сестрата как е седяла тук. Не, виж, има и Има игла. игла чисто нова. Приготвила е. Има бележки. Тук за учениците, ма те вече не въжат, защото са електронни. Мене тази локация ми направи свали шапката. Да, What the fuck. Защо не очаквах толкова. Човек, то почти винаги болниците излизат супер яки. Ама вие забелязали сте, че Няма как да откриваш толкова голяма апаратура. Между другото, Май да. да. Това го ходиш по улицата с... Като шатът за калян. Как ти го да кажеш? Тръгнах да казвам, че по принцип като тръгнеш с нагласата, че това нищо няма, но намериш и откриваш, човек. Да, Примерно. може. Винаги сме били Така е, така. да. Винаги. Да. А ако Няма тръгна с много активност. нагласа, Няма активност и изведнъж. но той при тях е също. Отиваш, да искаш нещо запазено да видиш и отиваш на гласата, че има и гледаш няма нищо всичко взето. От бай мангала, 1 и 2. Преди малко направихме обращение за нашите мембари, което ще го видят само те. Тези, които са наши мембари, могат да го направят точно сега. От бутона Join. Тези, които сте на iOS, за сега не можете да го направите, но тези, които сте на Android и които сте на компютър, можете срещу 4,99 Тегава подкрепа. тегава подкрепа да ни окажете. И ще мога да видите цялата обиколка на това видео, както на много други. Супер много видео. А срещу 1,99, прощавайте, можете да си чатите директно с нас в Discord. Тъй, че... И с всичките други мембари там. Много комюнити правим. И много хубаво там. Нашия богат речник си личи, когато тръгваме да се оправим обращения към хората.
Толкова много железо. Недокоснато. Тук внимайте, че сте хламако. Аз гледам къде горече. Тук просто си мирише на достял. Има карти, марки. О май гот. Тук не дайте да влизате. О, не. Не, тук не се влиза. Деван! Погледнете на масата какво се случва. Аз тук не бих влезнал и без това. О, тук е тегъл. Поради колко стъкна вата и масата има красиви. Само аз не разбрах какво става. Чай да видя. Виж. Това долу на земята не Белото, да се белото. диша. Ватата. Чакай да го обясним веднъж като хората на видеото. Азбестоса. Така, това, което ние се базикаме, че е азбестос, де-факто английската дума за азбест, ние се базикаме с него, защото не трябва да се вдишва това също. Това е стъклена вата, това е била изолацията преди. И това нещо е направено от супер много малки стъклени влакна, които са толкова незабележими, че ако стъпиш него и го вдишаш, буквално се вдишваш стъкло. Ти се лепи под беля дроб и Да. не е хубаво. Буквално им чуш, че му фанеш рак от това. Рак няма просто. Не знам какво мога да стане. Без нея е окей. Знам, че не е Да. хубаво. Та азбестос. Чуеш ли азбестос? Бегаш. Не ходиш при него. Не, дака, не дей ви занимавате. Не. Ти гледа на маста. Аз ще направя бироче. Ето, естествено. Имаш маска ти. Имам маска, да, аз имам маска. И къде е? От раницата. Дали ще сложа друга локация път? го вижда. Много гадно. Но тук има доста химикали. С това са били. Не, бе. Всички какво става маста. Абе, гледайте колко ритници има по тази вата. О, тук има някакви... Материали? Не, това са само празни брутенчета. О, секс тайчки, братле! О, шит. Тераса. Тераса? Само да ни пропадне нещо, но тук ми изглежда страница. Ти гледа какво става. Ох, майко. Парденца работа. Тук сега представя си от това последното перде е там да изкочи нещо. Аз ще я го проверя, защото ми е мерак. Не мога да прочета какво пише на тия неща. Дори. Стат, Столукс, тия думи. Не знам, аз това се чуда пандус. Спрете светлината, спрете светлините! Каталог. Тук влизали ли сме? Пак мириш на... Само внимавайте да не настъпите някоя спринцовка, че тогава ще станете. О, да, прест. Да. Тамън го каза. Тук стигаме до лабораторията с многото неща на масата. Опа. Чакай, Тук влизахме? не. Тегава локация. Доста тегава локация. Мога да го кажа. Аз усещам, че тук уредите ще поводеят и аз заедно с тях да се вика. Така че... Как се чувствате в момента, след като вече сме на третия етаж, вътрешните ви усещания? Че на четвъртия може и трупове да видим. Не е яко. Да, общо взето не очаквах такава огромна локация. И толкова запазени неща. А отвънка изглежда малко. Да, отвънка ми изглежда компактно. Много разбита. Много точно, да. Тук виж колко запазени. Да, тук си. Даже Аз бих под. Аз ми бил. Даже в една стая, където оставих там. Защото се затварят вратите ли? Чувствам се сейф така, да. Качваме се към последния етаж, имаме големи очаквания към него. Само да оцелем. Нека видим какво се случва. Ми май да. Държи Това е картичка, да, или Не, това не е. Това картичка имаш. Номера се четва. Пренес. А това какво е? Да. Ти сте. Какво има тук? Номера се картичката е място. Има и хел. Охо, къде е сестра Дуевска? Бих искал да ми направи масаж. От 7,5. От 7,5. Дуевска. Има врата там наляво, обаче къде отиваш на вратата в ляво, брат? Я? Какво? Гледай, има врата там, нали? Да.
What? В смисъл, виж и ти. Какво случи там? Да. Има врата наляво. What? Нека в склата, бе, брат. Ама как е възможно? Еми е така, в стената е. След стената. Да. Значи изкучи. Това е било туалета. Пак Миши Лойна. Да, не аз ги на Той е прашкан. за късмет. Хапчета. Мая тегло. Много голямо как не мога да обиколим магнити. Какво случи тук? Чак, че... Какво? Чакайте. Това е за Батидакис. Гумо ми днес крака. Е тази въртичка. Чака го, заве го. Кой? Завете една врата. Какво го зве? Една врата, да, така. Мистериозна врата. Да ще бъде разгадана от Дакиса. О, шит. Тук няма. Има още една врата. What the fuck? Някакъв crawl space. Бичове. Тук някаква е А, то оттам минава. Ага, значи да не влизам. Гледам още да ми е интересно. Какво става? Чакай, ще затворя ти, може да отвориш после. Отвори си, давай. Там присъждаме. Какво ми изкракала, брато? Знаеш как се филмирахме? Нали ми казах, че минава до там? Не сме те чули. Не се чухме, да. Но вие ме гледахте. Къде сме те гледали, бе? Ние се насрахме тук, бе, брат. Помисли, че има някой Бъдте там. класиката и от нас се телепортира винаги. Ние се посрахме. Защото мислим, че някой спи тук, ама... Да. Няма лойка тук да спа човек, долу има покой легла. Не, Тук има такова колела за физкултура и някакви други неща. Може би. Кабел. Ида отвънка. С това може да се спуснем по бързия начин. не, смисъл, спално е тук, то си личи. А на стената може да има Може такива да, шведски защото си стени. нагоре на тази, кой са катери. Ами виж как си ги Гледам нагласили. на стената. Няма защо ги нагласят тук така. А защото имаш, да, защото тук си най-горе и ще чуеш който и да влиза. Всъщност това е най-логично. По-сейфи си. Да. Аз съм за. Значи последния етаж останахме леко разочаровани. Да. Но втория и третия избухнаха много. Да, абсолютно. Имаме мазе сега. Остава ни мазето. О, да. Да. Което ще хака. Черешка. Не знам къде, как се влезе. Ой. Да, че я виж дали още. То май няма да има много смисъл. Я виж вътле, защото май О, наводнено, ама искам поне да видя, иначе е наводнено. Мале, това колко е надолу. Да, това е наводнено, няма никакъв смисъл. Дева, вътре толкова много неща ще има. Така ли? Чува се вода. Да. Ела на моята позиция, ама трябва да се Размерно размерва. с обект с обувки. Не, в смисъл е тук просто. Ама На една Аз не мога изоставената повече. миньорска станция, какво беше там, дето хора, идвам някакви млади, той нямаше там право. Ужас. Това е отзад. Хубаво да му стане. Сложи му се. Има нещо надолу. Може ли да е? И аз съм отлобозател. Майко. Аз Ще го видим после. Не, къде отиваш, бе, брат? Там е мокро, бе. Не е малко. Мокро? Добре, тук може би не. Ето така, сега ще Ами, няма видите, нищо сега ще виж да нашия гледам. оператор как Гледам, мира, няма докато работа. държи видеото. Яд ме.
Чакай само да пробвам пак. Стефо малко се разхълца. Точно когато ще снимаме аутото, да знаете. Какво? Бате, ние дори не можем да се чуваме какво. Да, между Да, но това ще чува по-добре от мене. Добре, давайте ще пробваме така пък. Пробвам се. Нищо, това е човещинкасията. И така, драги зрители, ние бяхме на тегавата локация. Много добре разбираме, че е тегава, когато някой от нас не може вече да диша нормално. И да говори в аутото. Примерно. Имам малък проблем в момента. Стефко проба? Едно-две? Пробвам, ама не става. За жалост, тази локация е доста тегава, както казаха момчетата, и даже ми влияе тегаво в момента на говора, но мисля, че влезнах в ритъм. Споделете мнение как се чувствате след това преживяване, и двамата. Дани, какво мислиш? На мен локацията много ми хареса. За първи път така съм в доста така запазена и с момчетата. Има Мегдан тази локация. Има нещо. Има. Има. Ще правят ли Funbusters видео тук? Оператора трябва да каже. Аз съм за. Ами, за мен също тази локация, благодаря на момчетата, че така ни поканиха, благодаря ми още веднъж, тъй като наистина според мен има, както каза Дани, потенциал и... случва ли се кофти неща? Аз и на Фофи от 9 споделих, че тук е малко като общо взето нивата са следните. Почваш началото, загрявка един вид, нали? В смисъл, не знаеш какво се случва. За всеки е различен етаж. Да, точно. Сменяш нивото. Апгрейд. Примерно тук ти е релакс. Баня, маня, но друго кефче. Баня, голям кеф. После на втория етаж подготвят там малко за психото. Третия етаж вече, който стигне до там, опитват се да го оправят, да го закрепат. И зъбите му правят там. Точно така, дори зъбите. И на четвъртия, ако някой е останал жив, евентуално малко физическа... Да, малко физическо движение. Та, може би наистина ще направим един епизод, Дани. Аз съм за. Тегава локация с тегава история според мен. Тъй, че ако искате да видите дали има паранормална активност в тази сграда, в която видяхте не малко съмнителни неща, можете да видите техния канал Funbusters. Очаквайте видео. Супер доброто видео. Ние много благодарим, че дойдохте с нас, момчета. Беше супер яко. И ние благодарим. Веднъж, да. Така че бързо абониране за канала и за тях, и за всички общо. Така че действайте. Абонирайте се за нас, абонирайте се за Funbusters, абонирайте се с камбанката. Която знаете ли какво трябва да направи? Камбанката трябва да плесне. Аре, момчета, направете го и вие. Айде, бе, Дай! Добре, така трябва силно. Пам, как да ме заболи ръката? Но разбрахте идеята каква е. Те винаги знаят идеята каква е. Точно. Ай си. That was my queen! It's bounce! Апдейт, направихме аутро, приключихме видеото, видяхме абсолютно всичко. И се оказа, че не сме видяли абсолютно всичко и сега се завъртяхме. Ако искаш, може да снимаш да се види къде сме, там сме при многото бакуци по земята. Да. Отпред е рентгена. Ама е поет тия стълби, надолу не сме слизали. И отиваме някъде, където не сме били. Айде. Сега ще се озовеме някъде, където сме били. Не, аз капах. Е, тази врата. От другата страна сме били. Това е заключената врата. Да. О, да. Аха, разбрах. What? Какво се случва тук, бе? Тук казах 60 пъти това видео. Слушалки? Бате? Тайна врата. О май гот. Какво? Трябва да заключим. Още една. Тук защо всичките са били заключени? Не знам, че Ти гледай тук какво става. Не, ти виж там какво става. О, Той направо си казва ни идва и ни влиза и изчезва и махай се. гледай какво става. Вече. Си това кара. Тук ли трябва ми? Да. Тук да не се държали наистина ненормално. Да. Тук не мисля, че са седяли на своя воля. Сега да си кажа ли аз да внимавам? Че искаш помощ? Ти си машина. готов? Това парт, беле? Басейн. Това не излизаме ли от другия край? Не, това е басейн просто. Още един. Това е зелен. Какви са тия ленти, откъде са се взели?
Какво се случва тук? Партия? Какво се случва тук? Партия е имал. Брат. Боте. Боте. Какво е това? Гуминка. Дядо Коледа, да не минава тук. Да, бе. Това ми било вентилация. Стане тук много шега. Но пара като има може. Като стане жега. Обаче он е по-запазен. Он е по-запазен. Да, все пак успяхме да влезем да. Вместо влизаме в Оня. прозореца. Да. И може излезем Тук, защото ти е по-за. Не, защото има дупка. верно, имаше трап. Значи добре, че дойде насам. Да. Се сети за тия стълби. Кажи нещо ти. Кой? Ти? Аз Добре, че ме види. Кът не види. Добър завърших на това видео, бих казал, с тази странна зала, с толкова много, как се казва това, плочки. Това беше яко видео.